Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим един разклад, изцеление на тема какво ми пречи да бъда успешен човек и да постигам своите цели. И ще разгледаме в различните аспекти. В финансите, в любовта, в създаването на отношенията. И след това съм приготвила да направим една серия изцеляващи разклади относно отношенията в любовта, отношенията с децата, с близките. И това ще бъде едновременно разклад, който е с карти, но и същевременно ще бъде като лекция и тренинг, за да не правя 1000 видеа, съм решила да направим съвкупност и ще се учим как да имаме щастливи, любовни, партньорски отношения с любим човек, както и с нашите деца и близки хора. Така, сега започваме с изцелението в този разклад, като преди това за всички желаещи да се запишат в школа Валкирия. Има 3 начина да попаднете в школа Валкирия. Единият е като станете член на канала Веда Борана Одина и в раздел спонсорство ще получите достъпа до всички видеа и плейлисти, които са към школата. Има 2 такси, едната е 30 лева, другата е 50, разлика в обслужването няма, защото има хора, които имат по-големи финансови възможности и тази такса от 50 лева я направих за тях по тяхно желание. Другата такса си е 30 лева, тя си е класическата плащането става месец за месец, който се запише и започва от раздел инициации. За лични въпроси относно школата винаги може да ми пише на Messenger, WhatsApp или Viber. Винаги отговарям на всички. Имаме много уроци с въпроси и отговори. Имаме и групи, в които комуникираме. И за моя радост, моите момичета, валкириите, които са вече по-стари, т.е. ветерани в школата, те помагат винаги с голямо удоволствие на новопристигналите и се отговарят на въпросите. За тези, които не искат да влизат чрез YouTube, има група, има Viber групи и група във Facebook. Всички данни са под всяко видео и тези, които влизат през тези групи, правят дарение на сметката, която е под видеото на школата. За тези хора, които нямат финансова възможност да учат, но искат да учат, могат да се запишат в школата през Viber групите или Facebook групата и да внасят колкото могат или когато могат. Най-важното е да учим, да се развиваме, а не толкова да мислим за парите. Все пак благодаря на всички, които финансират школата, защото благодарение на тях тези, които нямат възможности, продължават да учат, както и тези, които примерно учат, обаче по някаква причина нямат възможност да плащат, продължават да учат и когато могат, тогава плащат. Такава ни е системата. И съответно школата е за всеки, като в нея предимно научаваме знания за живота, за Вселената, за боговете, за силите и за устройството на самата Вселена, за законите и се учим как да се защитаваме. Изцеляваме се, има много изцелителни практики, които правим с цел промяна на съзнанието и получаване на защита. А вече тези хора, които решават, че искат да практикуват, те вече
се развиват и вървят по други пътеки и купуват допълнителни уроци, които ти първо ще пускам за по-сериозни ритуали и знания. И така, за тези, които искат да се запишат за новата услуга матрично изцеление. Матричното изцеление, това е нов вид техника магична, която аз съм усвоила наскоро и тя дава възможност да се работи с по-голямо количество хора, като допълнително с матричните изцеления добавям и допълнителни ритуали и заклинания, които усилват защитата, ускоряват възможността на човека по-бързо да се изцели. Цена няма, всичко е с дарение. За желаещите ми пишат на лични, не в чатовете, не в публичното пространство, пишете само на лични, на Viber, на съобщение, на телефона, на месенджер и на WhatsApp. Пишете име и фамилия, дата на раждане на хората, които искате да изцелявате, както и своето име. Цена няма, всичко е с дарение. Услугата е месец за месец. Тези хора, които са се записали, няма нужда да казват всеки месец, че продължаваме да си чистим. Само тези, които примерно решават, че искат да се откажат, пишат само, че се отказват. За другите автоматично изцелението продължава. И така започваме. Какви по принцип травми сте преживели в живота, които ви пречат да постигате своите цели като цяло? Получавам лъжа, смях, дом, срам и скривам. Така. Да, всичко се вижда както трябва. И така, от пръв поглед виждаме, че вие не сте научени да получавате, тъй като във вашето семейство явно са били доста строги правилата и много неща не сте можели да получавате и дори ви се е налагало да послъгвате, за да получите нещо. Или много често са ви обещавали нещо, което е трябвало да получите, но не са ви го. Също така при вас има такава програма и страх да не станете смешни, да не ви излъжат, да не ви измамят. И също така много често сте били подлагани в къщи на критика, засрамявани, усмивани от близките. И затова много често ви се е налагало да криете различни неща или от вас са криели различни неща. По време на самото изцеление може да има оригане, изтръпване на ръце, крака, напрежение в чакрите, защото това са програми и блокажи, които излизат. Научени сте само да давате, не сте научени да получавате. И в същото време се вижда, че при вас може да има ощетяване от имущество, което ви е било по наследство. Тоест във вашия род може би са толерирали повече брат, сестра или други близки роднини и имате отнето наследство, това, което ви се полага и буквално са ви оставили без нищо и са ви учили да имате такава безусловна любов, в която вие сте длъжни само да давате, обаче не бива да искате и трябва да обичате и да уважавате другите въпреки всичко. Така. И когато се получава такова раздаване, когато вие само давате без да получавате, другите са научени само да взимат, вие постепенно се чувствате ограбени и непрекъснато не можете да задържите финансите, които имате. А може да се е получил и такъв блокаж, в който ви е страх да имате, за да не ви го отнемат това, което имате. Така, когато сте били малки, доста са ви наказвали, може би сте яли шамари и различни по-тежки наказания сте получавали, затова ви се е налагало да лъжите доста често. И по закона на Вселената, когато човек лъжи, и него после го лъжат.
Също така се вижда, че на вас ви се е налагало да послъгвате, за да избягвате работа и може би сте послъгвали, когато сте учили, може да сте приписвали и да сте използвали такива нечестни методи и за това да имате някаква такава вътрешна вина. И за това непрекъснато се вижда, че при вас във вашия живот вие сте лъгани и ви мамят за работа, за пари, за договори и такива неща. Това нещо също си заминава. Присмивали са се на вашата външност и са се присмивали близки хора, които сте считали за близки. Това може да е по-голям брат, баща, вуйчо, дядо, хора в семейството, авторитети, които може да са ви казвали колко си тъпа или колко си тъп, колко си смотан, грозен, дебел, дебела. А също така и другите близки. Общо цялото семейство доста така ви е тормозило в къщи и са ви, може да сте имали такива груби шеги във вашето семейство, в което са ви засрамвали доста за външния вид или за поведението. В дома сте били като на училище и доста строго възпитание се вижда, че сте имали от родители. Дори може вашата майка, примерно, да е била много строга и да ви е наказвала, или вашата майка да е била подложена на жестоко отношение от роднини или от вашия баща. И тук, тъй като непрекъснато имате някакъв срам или страх да не бъдете опозорени, вие сте като винаги държите всичко под контрол и винаги сте като на парад и внимавате кой какво ще каже, вие какво ще направите, да не ви се подиграят, да не ви засрамат, да не ви изложат публично и сте много чувствителни на тема това, кой какво е казал за вас. Това е капан, който ви ограничава, защото се създава едно чувство за перфекционизъм и човек не смее да направи нищо преди да е сигурен, че всичко ще е перфектно. За да не получи някакво жестоко наказание или да не бъде опозорен. Това се вижда, че във вашия дом доста жестоко са постъпвали с вас относно различни неща, които са казвали други хора, дали учители в училище, дали комши, дали роднини, доста лошо са се отнасяли, са ви наказвали за различно ваше поведение или клюки, или клевети, или интриги, както и може много грубо да са ви казвали, че се срамуват от вас. Да криеш. Тук се вижда, че сте живели в семейство, в което има доста сериозни табута относно интимен план и вие сте криели вашия личен живот, вашата сексуалност. Тъй като са ви обърнали гръб заради някакви прояви на вашата интимност и сексуалност и вие се страхувате да бъдете такива каквито сте, затова много неща криете и не споделяте на близките много неща, които са важни и също така се вижда, че сте имали травми относно различни важни за вас събития, в които сте били разочаровани отново от близките хора и това са неща, които примерно, давам ви примерно сте нямали пари и са ви забранили да кажете, че имате рожден ден, за да не черпите, или е трябвало да криете какво се случва във вас, тъй като тук при някой може да става въпроси за сексуално насилие в къщи, или ви се е случило нещо, някакво сексуално насилие навън, а вашите вместо да ви защитят, са застанали срещу вас и са ви атакували от този аспект, че какво ще кажат хората, или във вас, реакцията на вашите в къщи е била много емоционална, например,
и вие много неща криете, за да не ги разстройвате, примерно. Така. Това е като обща картина в живота и да видим какви установки има, какви модели, какви мисли, програми имате, които пречат на вашият успех. Така. Тук може да има мисли, които са вредни, които ще махнем, и такива мисли, които са полезни, които ще оставим. И така. И тук какво се казва? Че вас са ви възпитавали изключително много да бъдете добри, да помагате на всеки, да се стремите да ви харесват. Нали, това е възпитанието, бъди добро дете. И тук вижте сили ви казват, че вие имате право да откажете, да се откажете от това, което не ви харесва. И тук аз не се обичам. Това го махаме. Имате ниско самочувствие и смятате, че нямате никакви достижения, на никакви качества, чрез които да достигнете щастие и успехи, и също така някаква вътрешна убеденост, че не заслужавате да бъдете щастливи и успешни. Тук вижте сили ви казват, че имате всички качества за достижението на щастието и на успеха. И тук са ви учили да бъдете тихички, скромнички, да правите като всички. Нали, по-добре да не се показваш и да не привличаш към себе си излишно внимание. Да не си ярък, за да не пострадаш. Или така се случи. Така ми е писано, това се заминава. Аз не мога нищо да докарам до край и това се заминава. Можете. Аз във всичко се старая да виждам хубавото. Това го оставяме. Това е ваше, го взимате. Аз не мога да приемам вярно решение самостоятелно. Това се случва, когато човек е възпитаван много строго и са му казвали какво да прави. И много са го критикували, когато е взимал самостоятелно решение. Затова той изпитва страх и трудност да вземе самостоятелно решение. Трябва да мислиш първо за себе си. Това го оставяме. Миналото, това е благословие, защото той е мой учител. Тоест много от вас живеят в миналото и не могат да продължат напред, защото са заседнали там. А когато човек заседне в миналото, това е мъртва зона. И когато ние живеем в него, всичката ни жизнена енергия отива там и подхранва така наречените фантоми и призраци, и човек се лишава от ежедневната доза енергия, която му дава Вселената, за да устрои своето днес и от своето днес да се оформи неговото утре, и така човек остава в застой, не може да мръдне напред и се закотвя. И тук на мен в нищо не ми върви, това го махаме. Този свят е жесток и несправедлив, това го махаме като неправилно мислене. Аз не заслужавам щастие и това го махваме. Нямам време да почивам и това го махаме. Или нямам право да почивам. Аз вярвам в себе си и в своите сили, тъй като при вас има липса на увереност в себе си, в своите качества и в своите сили. И тук за мен няма нищо невъзможно, аз мога всичко. Разбрахте ли? И тук на никому не трябва да вярваш, тъй като много са ви мамили и лъгали, вие нямате доверие в хората. Аз се боя, страхувам се, че хората могат да ме наранят. Много са ви наранявали вече и вие сте загубили доверие в хората и в тяхната доброта.
щастието не продължава дълго. Винаги след всяка радост идва някакво разочарование. И това си заминава. Това е неправилно убеждение. Трябва да се приспособяваш под другите, за да съхраниш добрите отношения. Изобщо не трябва човек да се стреми, да се обезличава и да се слива с другите и да се стреми всячески да им се хареса, за да бъде в добри отношения, тъй като в света е устроен така, че не може всеки да ви харесва. Винаги ще има хора, които ще ви харесват и такива, които няма да ви харесват. Тези, които няма да ви харесват, те, каквото и да правите, пак няма да ви харесват, просто ще ви използват и на това отгоре после ще ви се подиграват за това, че са ви използвали. И подобни хора бъркат добротата с бълъщината. Тези хора, които ви харесват, за тях не е необходимо да се стараете, те ви харесват заради вас самите. И това, че примерно сте изморени, ще кажете на другия човек: извинявай, днес не ми се излиза, или извинявай, аз не мога да ти помогна в момента, защото нямам възможност, но ако имах с удоволствие, бих ти помогнал, няма да ви обърнат гръб за това, че не сте били способни нещо да направите. И тук аз зная, че всяка моя грешка ме е направила по-силен човек. Това е правилното. А не защото човек, ако сбърка, значи е никадърник. Трябва да знаете, че всички успешни хора, всички милиардери и милионери по света имат поне по един-два банкрут преди да станат това, което са. И те са това, което са, защото не са се отказали. И ние сме възпитани така, че много сериозно и жестоко съдим себе си за най-малките грешки, които допускаме. Какво значи грешка? Правиш нещо и то не се получава по начина, по който човек го устройва. Ако за един човек нещо е грешка, за друг може да е нещо хубаво. В случая, значи грешката какво е? Неправилен алгоритъм за решаване на някаква задача. И човек вместо да се кори, да се обижда и да пада духом, е нужно просто да погледне къде, какво е направил, че да не му се получи, да се постарае следващия път нещата да му се получат. Примерно аз имам един чичо, който 3 пъти банкротира в едно и също нещо. Първият път, като банкротира, беше такъв надъхан, отиде и тегли кредит, за да започне наново. Втория път каза, че се е постарал да не допусне грешките от първия път, обаче е направил други грешки, пак банкротира. Тогава всички бяха срещу него, защото той продаваше имущество, за да може отново да стартира. И когато стартира третия път, тогава каза, че се е постарал да не допуска грешките, които е допуснал първия и втория път. Тогава неговия бизнес продължи така по-дълго време, обаче пак банкротира. И вече когато стартира 4-ти път, всички бяха против него. Жена му го заплашваше, че ще го изостави. Там родителите му бяха против него и го заплашваха, че вече няма да им бъде син и прочее. Обаче човека, въпреки всичко, събра пари, започна и стана един от най-големите в България. Няма да казвам кой, защото не искам да се превръщаме в рекламна институция, но човека вече колко 30 години му съществува фирмата на пазара и сега всички, които бяха против него, даже са с него. Така че печели този, който не се отказва и който е толерантен към себе си. Затова не бива да бъдем прекалено жестоки и прекалено критични към това, което правим, защото ние сме тук, за да се учим. И помислете си примерно за тези откривателите на някакви открития, на лекарства, на формули. Те не са открили всичко сега и веднага от първия път. Те са се провалили милион пъти преди да открият правилното решение на зададената задача. Обаче, ако се бяха отказали с мисълта, че са смотаняци, никадърници и неудачници, нямаше никога да направят своите открития. Така, ето го и нашия приятел, който, я чакай малко да не ми разбуташ картите, ето го.
Кукулинчо, който тук вършее из къщата. Ела тук да те видят. Хайде, ела. Хайде, ела. Хайде. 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 Ела, Опашатков. Хайде, ела. Ой, на мама, хубавкия, да. Хубавкото момченце, хубавкото момче. С хубавото опашеле. Хайде. Да те видят хората, че са затъжили за теб. Да. Разбутаме тук всичко. Така. Така. Сега да видим какво ви пречи да имате финанси, успешна кариера и високи доходи. Какво пречи? Тревога, заплаха, майка, цикъл, цикличност, хвалба и шеф. Така, да видим сега. Тук голяма роля за проблемите с вашите финанси играе вашата майка или баба, например, която е била като майка. И вие, на вас явно ви е внушавано, че ако имате пари, вие сте в опасност, че нещо лошо ще ви се случи, както и в българската култура съществува едно такова убеждение, че богатите хора са лоши, а бедните са добри. Примерно да вземем приказките за Хитър Петър. Хитър Петър, бедняка, непрекъснато воюва с лошия Настрадин Ходжа, който естествено е богат. И Хитър Петър е добрия герой, а богатият е лошия герой. Това са такива програми на бедност, в които казват, че да си богат и успешен човек е лошо, опасно. Един вид, тук има такава програма, че който има пари е застрашен да го ограбят, да го убият и да пострада едва ли не, или да ги изгуби. И така, тревога от изоставяне, т.е. програма, че ако имаш пари, хората ще бъдат с теб само ако имаш пари, или ако имаш пари, много хора ще те изоставят от завист. Такава тревога има, че примерно ако кажат, ако видят успешна жена, например, тя задължително трябва да е, например, любовница на някой си и не може да е постигнала всичко с собствен труд, например. Има такова нещо, че ако ви видят с хубава кола, с хубави дрехи, ще ви обвинят, че сте жена с леко поведение. Аз, между другото, имах един много такъв случай. Бях на една бензиностанция и чаках да ми заредят колата. И през това време беше спряла една много красива мацка с много хубава и скъпа кола. И моята спътничка каза, че я познава и че е дъщерята на много богат човек. Само че хората как реагират, там на самата бензиностанция, тя каза да я напълнят колата догоре и влезна да си плаща вътре. И се започнаха едни такива подмятания, че кой знае колко члена е потрошила, колко там, как е близала, лапала и прочее. Нали, знаете каруцарския български език, когато става въпрос за такива неща. Само че съответната мацка си беше забравила явно нещо в колата и се върна и ги чу. И беше такава развеселена, защото явно е свикнала на такива неща. Им каза, не се притеснявайте, момчета, лапнах един, ама правилния не са 1000. И те унимяха и тя си взе от колата явно чантичка или какво беше забравила и отиде да си плати. И ние се смяхме с моята позната, защото нали, с нея двете си говорихме как хората
като видят успешна жена, задължително трябва да я направят жена с леко поведение. Не, примерно, че може да е богата наследница или, например, не, че е работила, е постигнала сама всичко. И затова при вас има такъв страх да ни кажат нещо лошо за вас, ако сте успешни и богати и че определени хора ще ви обърнат гръб. Като страх да не се откорите от другите, да останете сами, тъй като естествено успешните хора никой не ги обича. Има една такава психология в човешката психика, когато примерно един човек е зле, всички се втурват и казват горкия човечец, започват да му помагат и прочие. Обаче в момента, в който този човек започва да израства, да става успешен, всички се обръщат против него и започва едно оплюване и опити да бъде смачкан. И при вас има такъв страх. Заплаха от насилие, от грабежи, да не ви измамят, да не ви ограбят, да не ви убият заради това, че сте богати. Да, общо взето, тук става въпрос, че ви е страх да имате много пари, защото едва ли не ви е внушено, че физически ще бъдете унищожени. Тук вашите родители са ви дресирали да се показвате, да показвате пред обществото, че сте добре, дори да не сте. Също така се вижда, че сте имали много критики относно това в партньорството и привличате бедни партньори, защото ви е страх, че ако отидете при успешен партньор, ще ви обвинят отново в лошо поведение. Да. И също така, като сте били малки, са ви се карали, когато сте щупвали или повреждали нещо и са ви говорили колко е скъпо това и как вие нямате пари. Т.е. възпитавани сте в това да нямате. И непрекъснато се е натяквало как няма пари за това, няма пари за онова и сте имали доста груби откази. При някои тук може в миналото да е имало изкарване пари по начин, по който не е приемлив за обществото. Така, в цикличност, нали, това е за това, което говорих, че бедният човек е герой. Че геройски да си беден, геройски да се мъчиш, да се справяш, едвам да свързваш двата края. И се вижда, че при вас има такава цикличност, в която сте живели в голяма нищета, още от малки и в доста големи лишения. И пак има такива страхове от наказания, нали, в смисъл, че тези програми тук като внушаване, че богатството е лошо, че нали, парите не са всичко, че какво ще си кажат за вас хората, че ще пострадате и прочие, нали, са повтаряни като цикличност, непрекъснато и не само от вашите родители, примерно от вашите баби и дядовци. И тук са ви казвали да не се хвалите, да седите тихо, да изглеждате скромни, да не ви личи, че имате нещо още от малки. И това е за да не ви ограбят, да не ви измамят. Имало е криене на социално положение. Това също и криенето, примерно, че си беден. И че не трябва да се показва, примерно, че си беден, а трябва да си крие всичко това. И ви е внушено, че трябва да работите като вол. И също ви е внушено, че да си шеф е лошо. Че всички шефови са лоши, всички управляващи са лоши, че това е лошо, че едва ли не такива хора не заслужават да живеят, че не бива да дружите с такива хора и прочее. Нали, това са такива програми на бедност много сериозни.
които си заминават в момента, защото са излишни. Така. Както виждате, изцелението на психиката е изключително бавен процес. За тези, които са нови на канала, препоръчвам да използвате плейлистата Констелации и изцеления, които се равняват на 5 години психотерапия, ако ги направите. Те се гледат последния начин. Това са кратки медитации, които е достатъчно само да слушате, ако не можете да визуализирате. След това може да ги слушате и нали, само да ги слушате, можете и да спите на тях, работите без звук, както и всички други мои ритуали, на които може да спите и да се изцелявате докато работите, готвите, чистите и правите други неща. Ритуалите могат само да се слушат, могат и просто, ако работите или спите, да сложите телефона срещу тялото без звук. Така, да видим какви програми и мисли има и убеждения. Никога няма да бъда богат. Да печелиш пари е бездуховно. Така, това е хубава мисъл. Ако аз достигна богатство и успех, моето семейство ще се гордее с мен. За да бъдеш богат, трябва да бъдеш лицемерен и лъжец и измамник. И това не е така. С честен труд може. Не мога да имам пари и свободно време едновременно. Това също е вредна програма, която махаме. Ако не съм роден богат, значи нищо не трябва да започвам, защото няма да постигна нищо. Срамно е да получаваш големи пари, когато наоколо има толкова бедни. Кокошката зранце по зранце кълве, за това е сита. Т.е. по мъничко да получава човек. Даром нищо не бива, не се дава. На мен са длъжни да ми обезпечат добро ниво за живот, другия не аз сам. Парите, това са опасност. Искам всичко сега и веднага. Парите, това са нещо мръсно. Аз и така бедно си живея добре. Боя се, страхувам се от осъждението на близките, ако изкарвам много пари и живея много добре и по-добре от тях. Хората завиждат на чуждото богатство, страх ме от завист. Аз взимам кредити само на развитие. Това е добра програма. Ден ги развращават. Парите, това е понятие, което е бездуховно. Нищо не се дава на аванта няма. В моята бедност са виновни другите родители, началство, правителство. Това също е неправилно. Да взимаш от другите е срамно. За да бъдеш богат, трябва да си жесток. Парите винаги минават покрай мен и аз само ги подушвам. Това също е вредно. Положителни програми. Аз се намирам в финансовия поток. Това си заминава. Парите, това са нещо хубаво. Аз превръщам всички свои възможности в успех. Всички пари, които харча, се връщат към мен в умножен обем. Хилядократно ми се връщат. Така казвам аз. Аз приемам богатството и изобилието в моя живот. В света има много възможности.
Аз празнувам всички свои достижения и те идват отново и отново. И парите ми позволяват да правя различни добри дела. Парите дават свобода и независимост. Аз се радвам на всичко, което ми изпраща Вселената и съм благодарен за него. Най-тежките програми паднаха. Я да видим кои са. За да бъда богат, трябва да съм измамник, да печеля пари, това е бездуховно. И никога няма да стана богат и да имам пари. Никога няма да имам пари. Това са най-тежките програми, които паднаха. Така. И сега да видим. Какво би, мамо? Внимавай как скачаш тук, да не ми разпилееш всичко. Ила, ще сложа пак да се покажеш. Елади? Да, обикаля тук, размества камерата. Господин Кукулино. Я да видим сега в любовта какво ви пречи да бъдете щастливи в любовта. Съперник, външност, дом. Тук има неосъзната програма, вкопчване и болка. Така, и се вижда, че са ви възпитавали в съперничество и още от малки са ви сравнявали с други деца и вие сте човек, който се страхува от съперничество, защото смятате, че не сте достатъчно добри. Също така не харесвате своята външност, расли сте в дом, в който има сложни отношения, причинявана ви е болка и се вкопчвате в партньора и изпадате в зависими отношения. Така, съперник, да, вижда се, че непрекъснато са ви осъждали и са ви казвали, че другите са по-добри от вас. И са мачкали доста вашето самочувствие и това са го правили най-близките хора. Това по принцип е стара програма, с която са възпитавали преди децата. Ние сме жертва на тази програма, защото много често хората преди са смятали, че ако примерно те сравнят, как примерно виж другото дете, как слуша, виж примерно кумшийското дете, как носи шестици, виж другото дете колко е чистичко, как се справят всички освен теб и си мислили, нашите родители, възрастните, бабите ни също, са си мислили, че когато ни сравняват така с другите, то ние ще бъдем стимулирани да бъдем по-добри и прочие, а това води до негативни последствия, защото закомплексирва човек. И затова, когато човек се страхува, че не е достатъчно добър, то той ревнува и се страхува от съперници, привлича в живота си такива съперници, за да може да си докаже, че е добър. Обаче, тъй като смята, че не е добър, му се потвърждава това нещо. Също така външността. Още от малки сте били критикувани изключително много от своите близки за своята външност, че не сте достатъчно чисти, че не сте добре облечени, че сте дебели, че не сте... И то от всички сте критикувани, от всякъде, от всичките си близки сте критикувани за своята външност. То облекло, то килограми, то поведение и тук в дома се вижда, че при вас е имало тежко детство и доста са ви се карали, доста са ви критикували и вие почти сте били лишени, голяма част от вас са лишени от детство. И може да сте били подложени на някакво насилие, някакво нападение в детството си и да са станали жертва на престъпление. Неосъзнатата емоция е пак състезание и един вид страх, че ще бъдете изоставени, ако не сте достатъчно добри. И оттам се стремите да привличате партньори, които не са достойни
за вас. В смисъл, че се стремите да взимате такива хора, които са от по-ниско социално и с вредни навици. И избора на такива партньори идва от това, че вие самите смятате, че не сте достатъчно добри, не сте достойни да имате нещо по-добро като партньор, тъй като в самото детство вашите близки са ви мачкали, са ви обръщали гръб, да какво остава и за другите. Също така при някой от вас има смърт, загуба на родител, загуба на близък, загуба на партньор, може да има вдовици. Тоест, загубили сте любим и близък човек и ви е страх да не бъдете наранени отново. Нали? В тези случаи, където примерно има загубен родител и детето е видяло как се страда за загубения партньор, то после изработва един такъв страх, в който го е страх да не загуби своя партньор и привлича неподходящи партньори, с които знае, че няма как да му се получат нещата, такива несериозни, които не са много качествени, за да не страда особено, ако този човек загине. Вкопчването е от страх от загуба, страх от изоставяне и затова вие се вкопчвате в партньора и често партньора бяга заради това нещо. И когато се вкопчвате в партньора, вие сте склонни да правите всичко за този човек, да забравите за себе си, да го поставяте един вид на пиедестал, а вие да вземате по-ниска позиция. И това ви прави безинтересни на партньора и той започва да ви мачка. Човекът така е устроен, че вижда направо и нагоре. И когато вие поставите един човек на пиедестал, се случва така, че вие му отивате в краката и му се превръщате като роб, като човек, който му е безинтересен. Тъй като направо човек вижда хората, които са му равни, а нагоре вижда тези, които го превъзхождат и са му цел. Когато вие поставите някой над себе си, той става ваша цел, а вие спирате да му бъдете вариант и обикновено този човек си тръгва от вашия живот. Или се чувства задушен, чувства се притиснат, защото вие непрекъснато се страхувате някой да не ви го отнеме, някой да не ви някой да не ви разруши отношенията, някой да не ви да не ви изостави. Тук също се вижда, съперничеството може да се прояви и в съперничество с близките на вашия любим, като майка му, баща му, брат, сестра, в такъв аспект. И вие се вкопчвате в подобен партньор, който дори да се държи лошо с вас, вие търпите всичко, защото ви е страх да останете сами. Болката, която има, идва от преживяно предателство. Тъй като сте преживели тук някаква връзка, в която си мислили, че това е сбъдната мечта, всичко в началото е било пей сърце, после този човек ви е забил нож в гърба и ви е предал. И от тогава вие имате контролиращ модел на поведение, в който контролирате всичко и спадате в паника, ако нещата не върват под контрол. И затова пред обществото трябва да демонстрирате колко сте добре, колко сте красиви и изисквате демонстрация пред самото общество, с партньора да показвате, че сте добре. И ако, примерно, не ходите да правите заедно различни неща, примерно да разкарвате детето заедно, да пазарувате заедно и хората не ви виждат заедно, то ви спадате в паника, че нещата във вас не върват добре. Затова може да качвате снимки, да се тагвате и да демонстрирате, че имате щастливи отношения. И ако не правите това нещо, ако може да вдигате скандал на своя партньор, че не ви е сложил сърце под снимката или че е сложил сърце или е харесал някоя друга публикация на някой друг човек и тук при вас пътят е отворен за скандали и за трудности и разрушаване на отношенията заради всички тези травми, които виждаме. Така, ще правим доста такива разклади, тъй като травмите са на пластове и човек, колкото повече свои травми осъзнава, отработва, толкова по-бързо се стабилизира и става силен. Това естествено не става от утре за днес. Даже в психологията това отнема дори години работа,
А в езотериката просто се съкратява срока за това нещо. Колкото и да не се иска, няма такъв ритуал, който да направи чудо, да гледаш един ритуал и штрак и целият ти живот от днес за утре да се промени. Тъй като всяка промяна става плавно и постепенно, за да може енергията на човека да привикне и протича винаги с безопасна за него скорост. Както виждате, една илюзия, къде имате, когато рухне, преживяваме много тежко, а какво остава за други такива неща. Така. Вече съм стара, длъжна съм да слушам своя партньор. Мъжете харесват глупавите и безпомощни жени. Вижда се, че на мен не ми е писано да бъда щастлива. Прекалено ми е ценна моята свобода и независимост. Срам ме от мъжете, стеснявам се от тях. Всички мъже са боклуци и всички жени са боклуци. Нали това мъжете обръщат обратно. Аз не започвам отношения, защото се страхувам, че ще се провалят. Привличам само кретени. Семейство, деца, дом, всичко това е много скучно и изкапано. Живота свършва след като се ожениш. В очите на мъжете или на жените, които ми харесват, съм длъжен или длъжна да бъда идеален или идеална във всичко. Ако жената може всичко сама, за какво е мъж? Или ако може мъжа всичко сам, защо му е жена? Аз не вярвам, че някой може да ме заобича. Семейство, деца, дом, това е прекалено голяма отговорност за мен. Мъжете са животни, не са хора. На мъжете не им пука за чувствата на жените. Любовта, това е болка и разочарование. За мъжете, децата и семейството това е тежест. Жената без мъж не е жена. Или мъжа без жена не е жена. Нали, мъжете обръщат обратно. Всичко трябва да правя, ако обичам някого. Мъжът с нищо не ми е длъжен. Секса, това е нещо мръсно и срамно. Длъжна съм да угаждам на мъжа всячески. Нямам време за личен живот. Мъжете и жените, на мъжете и жените им е трудно да се разбират един друг. Вярни мъже в природата не съществуват. Аз се срамувам от своето тяло. Ако аз съм себе си, никой няма да ме обича. Развода, това е позор. Мъжът и неговите интереси са на първо място за мен и трябва да го обслужвам. Мъжът трябва да го преследваш, да го хванеш и да го удържиш. Работата и личните отношения се конкурират в моя живот. В семейството жената носи всичко върху себе си. Докато не срещна своята половинка, съм непълноценна. Мъжете обичат само кучки. Аз съм длъжна да бъда такава, каквато мъжа иска да ме вижда. Истински мъже няма. Нормален мъж не може да се намери. С мъжете по-добре да не се свързваш. Аз съм по-умна и по-силна от всеки мъж. Истинският мъж е длъжен да бъде силен, жесток и доминантен.
нали, това направо кърти плочките с доминантността. Се сещам за един клип, който беше там на Господари на ефира, където той е Бекъма и дъщерята там на едната гледачка, където бяха комши. Бекъма мина и изгърмя на тази дъщерята един токат и чупи 3 зъба. И тя започна: ой, мама, какъв мъж! С един токат 4 зъба ми изби. Край, влюбих се. Много се смях. И не искам да виждам всеки ден едно и също лице в лицето на партньор. Появяването на семейството и на децата са края на веселият и свободен и хубав живот. И аз осъждам и съжалявам самотните жени. И аз придавам на мъжа прекалено голямо значение в своя живот. Да видим какви хубави неща има. Аз съм достойна за любов и уважение. Аз виждам много достоинства в своя партньор и често му ги казвам. Аз съм благодарна на своите бивши партньори за това, че са ме научили на много неща и ги освобождавам от живота си. Семейството, децата и дома ми помагат да живея пълноценен живот. Мъжът е длъжен да бъде богат и успешен. Аз приемам своя партньор такъв, какъвто трябва да бъде. Моят партньор има право на свои слабости и недостатъци. Аз дарявам на своя партньор своята топлота и нежност. Аз умея да бъда щастлива и да деля всички радости с партньора. Аз обичам и ценя себе си във всички мои проявления. Аз израствам и се развивам в отношения с партньора. Семейството дава чувство за безопасност, топлина и грижа. Аз съм благодарна на своя партньор за всичко, което прави за мен. Аз уважавам мислите и чувствата на другия човек. В хармоничните отношения във всеки момент човек може да бъде самия себе си. Аз с лекота и увереност реализирам всички свои сексуални фантазии и любовта, това е движение в едно направление. И колкото повече обичам себе си, толкова повече обичам хората. Истина. Това беше за сега от мен. След този сеанс, между другото, може да имате емоционални състояния, в които да ви се плаче, защото всички неизплакани сълзи, емоции ще тръгнат да излизат, както и тези емоции, които примерно са заседнали вътре в самото ваше тяло, може да излязат като синини по тялото. Това са така наречените травми за държани емоции, които в последствие се превръщат в болести и когато се заминават при изцеление, излизат като синини, без да сте се удряли. Пожелавам на всички много успехи и ви чакам с добри новини. Чао, чао!